Английската езикова гимназия в Пловдив навърши 50 години. Тя е сред първите училища от този тип у нас. Тържествата започват на 23 май в Стария град. Възпитаниците на Пловдивската английска гимназия, сред които има много известни личности, са създали свой клуб и се срещат най-малко поне веднъж месечно. Твърдят, че така има приемственост между поколенията и възможност да си помагат едни на други. Имаме министри. Министър Гранчарова е завършила нашата гимназия, евродепутати Мария Капон, Евгений Кирилов, от политиците Емил Кочлуков, началника на Военно-медицинска академия генерал Тонев и много други. Тая гимназия е едно от най-ценните постижения в моя живот. Тя ми даде много. Освен образованието, тя даде един невероятен дух за борба, за състезание. На 23 май на юбилейния концерт в Античния театър в Пловдив се очаква да се съберат представители на всички випуски на английската езикова гимназия. С това се разделяме. Гледайте и следващите емисии по света и у нас. Приятна вечер!